Снимаш ли? Да. Добре, значи трябва тук да запомня, че махаме кабела на алтернатора. Той минава покрай мотора от другата страна. Сега трябва бързо да го сменя това нещо, защото си хванат една свинска опашка. Която не мога да я стигне. Само да си изпуснем скобите. Сега ето тази свинска опашка трябва да я срежа. Защото там минава кабела, който минава за една щипка, а пък в алтернатора, ето го кабела. Значи сега откачаме алтернатора. Тук трябва да запомня, че имаме кабела минава, със това нещо е захванато с два болта, които са някъде тук. Всичко сме запазили, ще ги проверим спецификацията. Само мини от тази страна да видя. Ето тук зад акумулатора, зад ето тази щипка, минава кабела, който идва от алтернатора и се включва в един куплунг, ето в този куплунг. Окей, това е.